Така, я да видим крачетата на Зори сега. Какво могат да правят крачетата? Мърдаш? Така, браво. И какво става? Леле, че това дете много мърда вече. Да, кажи. Няма... О. Спряха ли да пеят бръмбърчетата? Кой? Яки вижа. Къде се местят боболечките? Тука. Боболечки, къде сте? Оп! Още малко ще се обърнеш. Още 2-3 седмици, 4-5 и ще се обърне детето, нали? Да. Хайде, палече, покажи какво могат. Така, едно в друго крачетата. Браво!